Колко често доволни клиенти напускат ресторанта ви, без да оставят отзив? А знаете ли, че над 80% от новите клиенти проверяват Google, преди да изберат къде да се хранят? Време е да обърнете това във ваша полза. Представяме ви иновативните NFC подложки за хранене от Maxsoft. Само с едно докосване клиентите ви могат да разглеждат менюто, да откриват актуални промоции, да плащат бързо и най-важното – да оставят 5-звезден отзив за вашия ресторант в Google за по-малко от минута. И това не е всичко. Вашите гости могат лесно да споделят преживяването си в социалните мрежи и да доведат нови клиенти, без вие или персоналът ви да правите нещо допълнително. Представете си ресторант, който постоянно трупа позитивни отзиви, пълни маси и нови почитатели. Технологията вече е тук и е дискретно вградена във вашите подложки за хранене. Поръчайте своите активни NFC подложки още днес на www.maxsoft.bg. Всяко докосване е възможност за нов клиент.